Царю? Докладвай. Уморихме ги от глад, но Йоахин още отказва. Не ме притесняват преговорите, а твоята некадърност. Свърши си работата, иначе няма да съм толкова милостив като боговете. Да, царю. Ето какво казва Йехова, Богът на небесните воинства. Тъй като не послушахте думите ми, цялата тази земя ще се превърне в пустош. И тя и жителите й ще служат на Вавилонския цар 70 години. Данииле, къде беше? Почти се мръкна. Съжалявам. Йеремия говореше днес и минах покрай храма на връщане. Скоро ще ядем. Ходил си в храма, така ли? Ами да. Да виждам колко приятен е Йехова. И да се възхищавам на неговия храм. Имам нещо за тебе. За да може думите на Йехова винаги да са с тебе. Благодаря ти, татко. Какво има? Какво ще стане с нас? Каквото става винаги с верните Божии служители. Не се страхувай, Йехова е нашият щит. Вечерята е готова. Хайде да попеем. Сине, избери някой псалм. Йехова е моята светлина. Винаги избираш този. Усима? Йехова ме спаси, светилник мое, не се боя. Бате, остани да играем. Трябва да отида с татко. А после ще играем ли на Ноевия ковчег? Да. Ти какво ще си? Ще бъда лъв. А аз ще съм слон. Йоахин се предаде! Йоахин се предаде! Йоахин се предаде! Вере, племето на Юда! Отвърли веднага! Това беше. Тук съм. Събирай си нещата. Трябва да тръгваме. Ама... къде отиваме? Това вече не е нашия дом. Усима,
Вземи турбите. Мразя го това място. Да влизаме. Отворете! Четиримата! Проверен съм от вас! Заповед на Даген трябва да дойде с нас. Даниил от племето на Юда. Ще бъдеш учен в двореца на великия цар Навуходоносор. А семейството ми? Знатните личности принадлежат на двореца. Не дейте, той е просто момче. Даниле! Моля ви, вземете мене, ако ви трябва служител. Не, трябва ми момчето. Даниле! Чакайте, може ли да се сбогуваме? Не се бавете. Бъди силен. Йехова е с тебе. Даниле! Мисаиле!
Видя ли някой друг? Да не мислиш, че ще те оставим сам, а? Азария. Ханания. Това са Хислон и Ахитов. Приятно ми е. Не спирайте. Като Йосиф, дома на фараона. По-скоро като Йосиф, тъмницата. Не е толкова зле. Хей! Хислон, не гледай. Ако не я заговориш, аз ще го направя. Здравей. Здрасти. Хардай! Отбий се някой път. Бяхте избрани, защото сте мъдри, но сте непросветени. Ще бъдете учени на нашите писания и на нашия език. Ще ви дадем и нови имена. И след 3 години ще служите на великия цар Навуходоносор. Днес сте чужденци. Утре, ако е волята на боговете, вавилонци. Мисахе, приличаш на Мисах. Имената ни звучат като на боговете им. Още малко и ще поискат и да им се кланяме. Спокойно. Баща ми имаше идоли и си се покланяше на Йехова. Видяхте ли града? Това си е центърът на света. Дори ще ядем от царската трапеза. Какво ядат вавилонците? На служителите му се дава само най-доброто. Не можем да ядем от това. Защо се впрягаш толкова? Защото е нечисто. Проблем ли има? Нашият Бог ни забранява да ядем тази храна. Боиш се от твоя Бог? Да. Аз пък се страхувам от твоя господар царя, който определи какво да ядете и какво да пиете. Той държи да ядете точно тази храна, за да бъдете здрави и силни.
Защо искате да види, че лицата ви са посърнали в сравнение с лицата на другите младежи? Защо искате да навлечете вина върху главата ми? Трябва да се подчинявам на царя. Вие също. Всичките! Когато храната е на масата, гледайте да сте гладни. Не говори от наше име. Прав си. Всеки решава сам. Не го ли чу? Нямаме избор. Нова земя, нови закони. И какво като има малко кръв? Това е просто храна. Но Йехова забранява да едем кръв. Ти така го толкуваш. Не яще никаква кръв. Какво има да му тълкуваш? Вижте, да спрем за малко и да се помолим. Да се молим. Тук. Какъв е смисълът? Йехова е в Израил, а ние сме във Вавилон. Не вярваш ли, че Йехова е и тук? Йехова казва, че сме негови свидетели. Какво ще кажат хората за него, ако нарушим законите му? Храната е готова. Не ме ли чухте? Благодарим. Но ако ядем, това ще е неподчинение към нашия Бог. Ще гладувате ли? Разбира се, че не, но... Не можем да ядем кръв и храна, която за него е нечиста. Моля те, подложи ни на изпитание за 10 дни. Нека ни дават да ядем зеленчуци и да пием вода. Зеленчуци? Само за 10 дни. И после постъпи с нас според онова, което видиш. Десет дни. Ето, благодарение на Йехова. Трябва да опиташ това месо. Страхотно е. Thank you.
стига. Да. А Свенас ви вика. Господарю, тези младежи са от царство. Знам кои са. Наблюдавахме ви. Всички. До един. Не се кланяте на идолите ни. Молите се само на вашия Бог. И не ядете храната ни. Те твърдяха, че техният Бог... И въпреки това, изглеждате по-здрави от другите. Продължавайте да им давате да ядат каквото искат. Валтасасаре! Чакате светло бъдеще. Не го пропилявай. Доведете следващите. Това прави общо 15 куру, 2 пено и 5 суто. Правилно. Каква лихва може да се поиска за пари и зърно? 40%, господарю. 40? Да не си учил за крадец тези 3 години. Мисах? Лихвата е 20%. Много добре. Коя е най-ярката звезда на Енлил със звездието Ургула? Ти знаеш ли? Звездата Лугал. Впечатляващо. Високо е като кула, но няма сянка. Що е то? Вашият зигурат? Отчаяващо. Знаеш ли отговора? Слънчевата светлина. Добре. Моите мъдреци учат, че всичко е в ръцете на боговете. Ако е вярно, защо добрите страдат, а злите процъфтяват? Никой не е могъл да отговори. Както казва царят, мъдрите не печелят хляба. Нито разумните – богатството, нито онези, които имат познание – благоволението, защото времето и непредвиденият случай сполитат всички тях. Чии са тези думи? На Соломон. Прочут с мъдростта си. Но тя била от неговия Бог, нашия Бог – Йехова. Отведете ги.
Кога пак да се явим? Никога! Отивайте си вкъщи. Безполезни сте. Валтасасаре, вие четиримата останете. С вас имаме още работа. Не познавам вашия бог, но вие сте 10 пъти по-способни от всички жреци и всички, които викат духове в царството ми. Асфенас ще уреди да служите с мъдреците ми в двореца. Може би дарбите ви са останали незабелязани в Йерусалим, но тук ще бъдат оценени. Йерусалим е покорен напълно. Войските ни се готвят да обсъдят Тир. Дано помнят какво се случи с Седекия. Боговете са с нас. Ярах, какво има? Става дума за Йерусалим. Къде отиваш? При семейството ми. Тази година ще трябва да изкараме с помощ. Даниле! Ела, хъпни! Какво има? Йерусалим. Те са борили с стените, изгорили са кулите. Загинали са много. Думът на Яхова е опожарен. Защо хората не слушаха? Какво си мислеха, че Яхова не ги вижда? Докато го имаше в Божия храм, имаше и надежда. Докато Яхова го има, имаме надежда. Но той ни отхвърли. Заради нашата неправедност. Не, не всички. Казал е на Езекиил, че за него ти си толкова праведен, колкото Ной и колкото Йов. Това ли е казал? Да.
Ако Йехова не ни е изоставил, тогава защо сме в изгнание? Защо не можем да се приберем? Защо не можем да сме заедно? Тук е твоят дом. Не знам отговора на всеки въпрос. Остани близо до Йехова и ще бъдеш благословен. Викайте мъдреците! Сънувах сън. И изпитвам голямо смущение. Искам да разбера съня. О, царю, разкажи ни съня. А ние ще ти разтълкуваме значението му. Не. Ако не ми разкажете какво сънувах и не ми разтълкувате съня, ще бъдете разчленени. И къщите ви ще бъдат превърнати в нужници. Но... ако ми кажете какво сънувах и ми го разтълкувате, ще получите награда и подаръци и ще бъдете удостоени с голяма чест. Вие сте се наговорили да ме лъжете и да ме мамите, за да печелите време. Да те мамим? Точно така! Няма човек на земята, който да може да каже съня на царя. Онова, което царят иска, е трудно. Никой не може да каже съня на царя, освен боговете. Ариох, хванете ги! Долу! Долу! Убийте ги! Повикайте мъдреците! Бързо! Вървете! Заберете ги по заповед на царя! Ярах, в опасност си! Защо? Какво става? Не чух всичко, но мъдреците са разгневили царя. Всички ще бъдат убити до сутринта. Доведи тук Ханания, Мисаил и Азария. Ще гледам да науча повече. Да, халдейци, египтяни, юдеи, всички до един. Ариох, Валтасасаре, не бива да си тук. Защо царят издаде толкова строга заповед? Сънувал е сън и никой не може да каже какъв е бил. Бягай! Ако тръгнеш преди зазоряване, може да се спасиш. Ще ми обясните ли защо още не сте ми ги довели? Защо боговете ни говорят? Искам ги тук със семействата им. Искам да ги гледам в очите, докато сете, нека боговете гледат от тайм и после хвърлете телата им в Ефрат.
Асфенас. За какво са ми мъдреци без мъдрост? Какво правиш тук? Трябва да говоря с царя. Не, трябва да тръгваш. Моля те, нека говоря с него. Господарю, това е Валтасасар. Господарю, този, който може да тълкува, е моят Бог Йехова. Той знае съня ти и значението му. Къде е твоят Бог? Къде е? Вярвам, че... Знам, че той ще ми разкрие съня. Моля те, дай ми време. Имаме време до сутринта. За какво? Да разкрием съня на царя. А колко от съня ти е разкрил Йехова? Ами, още нищо. Но ти е разкрил, че ще го разтълкува, нали? Не точно. Тогава откъде знаеш, че изобщо ще го направи? Е, няма откъде да знам. Гледай да разбереш. Това засяга името му. Ако разкрие съня, ще докаже, че е истинският Бог. Ако? Какво да направим? Молете се. Молете се, Йехова, да се смили над нас. О, Йехова, едва ли си ни довел тук просто да умрем? Какво ще кажат хората? Ние им казахме, че ти си Богът на небесата, единственият Бог, който разкрива тайни. Моля те, освети името си. Ярах! Сред изгнаниците от Юда намерих човек, който може да разтълкува съня на царя. Знам кой е. Наистина ли можеш да ми кажеш какво сънувах и да ми разтълкуваш значението на съня? Има Бог на небесата, който разкрива тайни. И той показва на цар Навуходоносор какво ще стане в последните дни. Ето какъв беше твоят сън. Ти видя едно огромно изображение. Това изображение стоеше пред тебе. Ти си златната глава. С
след тебе ще се издигне друго царство, по-ниско стоящо от твоето. И трето царство от мед, което ще владее целия свят. А четвъртото царство ще бъде силно като желязо. Царството ще бъде разделено, а това, че пръстите и стъпалата са отчасти от желязо и отчасти от глина, означава, че царството ще бъде отчасти силно и отчасти крехко. В дните на тези царе небесният Бог ще издигне царство, което никога няма да бъде разрушено. И това царство няма да премине към друг народ. То ще струши всички тези царства и ще ги унищожи. Самото ще остане до безпределни времена. Сънят е истинен и тълкованието му достойно за доверие. Бързо, донесете му хубава дреха и златна огърлица. Изгорете благоухания пред него. Вашият Бог наистина е Бог на боговете и Господар на царете и онзи, който разкрива тайни. Почитта, която ти отдавам, нека бъде чест за твоя Бог. Назначавам те за владетел на цялата Вавилонска област. Царю, тези служители също се покланят на Бога на небесата. Може ли и те да бъдат назначени на видни постове? Направи каквото трябва. Вие далеч превъзхождате тези така наречени мъдреци. Назначавам те за техен главен управител. Чухте ли какво каза царят? Вашият Бог наистина е Бог на боговете и Господар на царете. Йехова отговори на молитвата ти. Йехова отговори на нашите молитви. Какво ще стане сега? Ще можем ли да се върнем в Йерусалим? Не знам какво ще стане, но докато сме близо до Йехова, той винаги ще е с нас. Стига само да имаме вяра. Звездите не казват нищо за рушение на царства.
Разбира се, че не. Това е измама. Но как разбра съня? Амаруто! Амаруто, има ли послание от боговете? Гледах нов чечерин дроп и... бъдещето ти е славно. Звездите на Шабато говорят само за величието ти. И аз съм златната глава. Така каза Йехова. Твоят сън показа много хубави неща. Но този вота с Асар, той юди. Вярно, умен е, но преди да дойде тук, не е можел да тълкува сънища. Трябваше първо да получи образование и да му дадем вавилонско име. Име е в чест на Вил, нашия велик бог. Той ти разкри големи неща чрез този млад пленник. Вил. А не Йехова, когато ти победи в Йерусалим. Значи дървото са враговете ми. А като минат седемте времена? Тогава пак ще бъдеш ти царю. Вие сте глупаци. Най-накрая, Валтасасар, управителят на жреците, които се занимават с магия. Нито един от другите мъдреци не може да разтълкува съня ми. Ти обаче можеш. Обясни ми виденията, които видях в съня си. Какво сънува? Видях едно огромно дърво сред земята. Дървото порасна голямо и здраво. Беше много високо. И без очакване бе само. Дървото порасна голямо и здраво. Отсечете дървото. Огромно дърво. Здраво. Стегнат с един железен и един меден обръч. Кое е дървото? О, господарю, нека сънят бъде за онези, които те мразят. И за твоите противници. Дървото, което видя, което порасна и стана здраво, което беше много високо, стигаше чак до небесата и се виждаше по цялата земя, чието листа бяха хубави, а плодът изобилен и по което имаше храна за всички, под което живееха животните, а на клоните му небесните птици. Това дърво си ти, царю. И царят видя, как един свят страж слиза от небесата и казва: «Отсечете дървото и го унищожете!» Те пъна с корените му в земята сред полската трева, стегнат с един железен и един меден обръч. Нека го мокри небесната руса и нека бъде заедно с животните, докато над него не изминат седем времена. Това означава, царю, че всичко е по нареждане на Всевишния. Ти ще бъдеш изгонен измежду хората,
ще живееш с животните и ще ти дават да ядеш трева като добитъка. Небесната роса ще те мокри и над тебе ще изминат 7 времена, докато не признаеш, че Всевишният владее над царството на хората и го дава на когото иска. А това, че пънат и корените са оставени, означава, че царството ти пак ще бъде дадено на тебе, щом признаеш, че небесата владеят. Заличи греховете си, като вършиш праведни дела, и прегрешенията си, като проявяваш милост към бедните. Може би тогава ще продължиш да живееш в благополучие. Валтасар знае ли кога ще стане това? Не. Но според нас не може да се вярва на тълкуванието му. Помисли само. Египетските богове казаха на египтяните, че ще ни победят. Но ти ги разгроми. Защо тогава да вярваме на Бога на юдеите? Виж какво постигна ти. Боговете са с тебе. Ти превърна Вавилон в най-великото царство на земята. Валтасар иска ти да пълзиш като роб. Ти! Силен цар, силно царство. Да продължим с звездите на Енлил. Така. Гао е най-ярката звезда в съзвездието Ургова. Звездите са надежни, за разлика от боговете на покорените народи. Върни се в Йерусалим. О, жалко, че от него не е останало нищо. Нещо ново от Йехова? Минаха 10 месеца и няма и следа от тази предполагаема лудост. Вярвам в своя Бог. Да, а ние на звездите. Но все пак внимаваме какво казваме. Ще отговаряш за думите си. Ако един мъдрец говори лъжи, тогава... Казах само каквото Йехова ми е разкрил. А забрави ли какво стана след съня за изображението и как някои получиха смъртна присъда? Тогава думите ти бяха ласкателни, че царят е златната глава. Този път казваш, че ще полудее. А още нищо не е станало. Знам, че ще стане. Може да стане, а може и да не стане. Но думите ти са срещу царя. Това е измяна. И никой не може да ти защити. А още нищо не е станало. Думите ти са срещу царя. Няма и следа от тази предполагаема лудост. Това е измяна. И никой не може да ти защити.
за да може думите на Йехова винаги да са с тебе. О, Йехова, учи ме на пътя си. Не ме предавай на волята на враговете ми, защото срещу мене станаха лъжливи свидетели и онзи, който бълва насилие. Какво щеше да стане с мене, ако не вярвах, че ще видя добротата на Йехова в земята на живите? Моля те, подложи ни на изпитание за 10 дни. И въпреки това, изглеждате по-здрави от другите. Продължавайте да им давате да ядат каквото искат. Не познавам вашия Бог, но вие сте 10 пъти по-способни от всички жреци и всички, които викат духове в царството ми. Сънувал е сън и никой не може да каже какъв е бил. Йехова отговори на молитвата ти. Надявай се на Йехова. Бъди смел и нека сърцето ти е силно. Надявай се на Йехова. Подгответе жертва за Вил. За боговете! За боговете! За боговете! Този град е перлата на света. Портата на Иштар, градините, а зикуратът е толкова висок, че стига самите богове. Това е неоспоримо. А само преди 12 месеца, един от твоите служители дръзна да каже, че... Не е ли велик този Вавилон, който аз съградих със своята сила и мощ, за да бъде царски дом и да носи слава на моето величие? На тебе се казва царю на Навуходоносоре. Царството се отнема от тебе и ще бъдеш изгонен измежду хората и ще живееш с животните. Ще ти дават да ядеш трева като добитка и на тебе ще изминат 7 времена, докато не признаеш, че Всевишният владее на царството на хората и го дава на когото иска. Твоите мъдреци, толкова пъти се провалихте. Как смееш да твърдиш, че Даниил е измамник? Беше номер. Той направи заговор срещу баща ти. Номер. И как успя да го осъществи? Всичко, което каза той, се изпълни, за разлика от вашите послания. Баща ми и аз ви вярвахме, но вие сгрешихте. Вие се провалихте. Кажи ми, кой е този Бог на небесата? Йехова. Йехова.
тук са! Слава на Небо! Иштар и Мардук! Най-великия бог! Повикайте мъдреците! Повикайте мъдреците! Не знам какво е. Не ми изглежда да е количка. В книгите няма нищо, нали? Това ли са всички мъдреци? Най-добрите в царството. Моля ви, трябва да говоря с царя. Царицата майка, господарю. О, царю, бъди жив до безпределни времена. В царството ти има един човек, в когото е духът на светите богове. Той ще ти разтълкува значението. Кой е този човек? Даниил. Даниил? Кой пък е този? Ти ли си Даниил? Да, господарю. За тебе чух, че можеш да тълкуваш. Така че, ако можеш да прочетеш написаното и да ми разтълкуваш неговото значение, ще бъдеш облечен в пурпурна дреха. На шията ти ще бъде сложена златна огърлица и ще бъдеш третият владетел в царството. Нека даровете ти останат при тебе. Дай подаръците си на друг. Но аз ще прочета написаното пред царя. Всевишният Бог даде на Навуходоносор царство, великолепие, слава и величие. Но когато се възгордя в сърцето си, той беше свален от престола. И славата му беше отнета. А ти, Валтасаре, не смири сърцето си, въпреки че знаеше всичко това, но възвеличи себе си срещу небесния господар, като нареди да донесат пред тебе съдовете от неговия дом. А ти и първенците ти, твоите жени и наложници, пихте от тях вино и възхвалявахте боговете от сребро, злато, които не виждат нищо, не чуват нищо и не знаят нищо. Но ти не отдаде слава на Бога, в чието ръце са твоят живот и всичките ти пътища. Затова той изпрати ръката. Ето значението на думите. Мене, Бог,
преброи дните на твоето царство и му слага край. Текел, претеглен си на везните и се оказваш твърде лек. Перес, царството ти е разделено и е дадено на мидийците и персийците. Царю Дари, това е Даниил, юдейски пленник на вавилонците. Ти ли разтълкува написаното от боговете? Не. Не аз, царю. Моят бог. Богът на Израил. Сатрап, който разбира пленниците, може да ни е полезен. Признавам, че постът на сатрапа не е толкова виден, колкото поста, който Валтасар ти е дал. Господарио, Даниил е отказал всички дарове и почести на Валтасар. Човек, който не може да бъде купен. Не ни трябваш като сатрап. Трябва да си над тях. Тура, да се обяви новият му пост из цялото царство. Нека тези, които крадат от съкровищницата, да знаят, че сега няма да им се размине. Мисля, че ще бъдеш добър виш служител. Само с помощта на Йехова. Защо поземленият данък е толкова висок? Още един бунт. Този път е доста зле. Току-що взех данъка от един от управителите. Плати ли? Да, но не иска да ни даде нашите такси. При мен е същото. Всичко, което е извън данъка, го наричат изнудване. Какво се промени? Даниил... Предложихте ли му нещо, за да се вразуми малко? Не приемай сикъл сребро. Твърди, че получава повече от достатъчно. Не дейте да му се хващате. Прави се на много честен, за да впечатли царя. Няма да е за дълго. На Дари скоро ще му омръзне. Има несъответствия в данъците за съкровищницата, господарю. Много смело да го кажеш тук. Лоши новини са, знам. Ще проучим въпроса. С годините си придобил голяма мъдрост, Даниле. От колко време си тук? Повече от 70 години. Разкажи ми малко. Разкажи ми за сънищата на Навуходоносор, които разтълкува. Само моят бог Йехова може да тълкува.
Той ми разкри сънищата. Наистина ли съм тук повече от 70 години? Ха, пророчеството на Йеремия. Когато изминат 70-те години, ще потърся сметка от Вавилонския цар и от този народ поради прегрешението им. Смъртта на Валтасар! Изпълнява се! Това засяга Божия народ. Когато изминат 70 години във Вавилон, ще насоча вниманието си към вас и ще изпълня обещанието си да ви върна на това място. Юда. Трябва да се помоля на Йехова и да призная греховете на своя народ. О, Йехова, послушай ми, прости ни, Йехова, насочи вниманието си към нас и ни помогни. Не се забавяй заради самия себе си, Боже мой. Даниле, дойдох, за да придобиеш прозрение и разбиране. Когато започна да се молиш, на мене ми беше казано да дойда и да ти разкрия всичко това. 70 седмици са определени за твоя. Данииле, Азарил и Анна са тук. Здравей! Така се радвам да ви видя. Ефер, седни до мене. Имам добри новини. И какви са те? Нали Йехова отдавна е казал, че ще се върнем в Юда? Погледнах пак пророчеството на Йеремия. Това казва Йехова. Когато изминат 70 години в Вавилон, ще изпълня обещанието си да ви върна на това място. 70 години! Значи Божият народ скоро ще се върне. Откъде си сигурен? Йехова ми го каза чрез един ангел. Ангел? Той каза, че градът и храмът ще бъдат възстановени и Месията най-накрая ще дойде. Ти ще видиш построяването на храма. Няма ли да е опасно? Йехова много иска да задоволи нуждите на народа си. Той е казал на Исаия, че няма да раждаме деца, които да страдат. Защото те са потомство, благословено от Йехова. А щом той го казва... Все едно е станало. Но земята не е ли запустяла? Затова ще имаме нужда
от умели строители. Ти също ли ще се върнеш в Юда? Много се надявам. Назначи работници да поддържат пътищата, иначе положението само ще се влоши през дъждовния сезон. Тура, погрежи се за това. Откъде знаеш толкова много? Заслугите не са мои, господарю. Просто... Имаме много способни мъже, които ни дават нужната информация, царю. Даниле, какво стана с сатрапа в Суза? Да бъде ли сменен? Моите хора щателно го проучиха и той наистина си е присвоявал пари от съкровищницата. Не, това е невъзможно. Той не ти ли е племенник, Отане? Така е. И мога да гарантирам за честността му. Сигурно има грешка. Даниил не го познава по-добре от мене. Ще говоря с него и ще решим въпроса. Ние, медийците и персийците, не сме крайни, като юдеите. Сигурен съм, че ще оправим нещата. Много добре. Уредете го бързо. Това е всичко. Извинявай, господарю, имаш гости. Вие, юдеите, само се молите. Не бих могъл да служа така на царя без Божията помощ. Да му служиш, като заплашваш сатрапите. Направих каквото трябваше. Един чужденец няма право да ни казва как да си вършим работата. Желая само доброто на царя. Чухме за доброто, което си направил на Новоходоносор. Накарал си го да поудее. Това беше послание от Яхова. Наречи го както искаш. Само не ни се пречкай. Ако ти се е струвало лесно да отстраниш сатрап, представи си колко лесно ще е да се отървем от стар юдей. За нас е чест, царю. Знаете ли защо ви повиках? Не, господарю. Онзи сатрап, когото Даниил поиска да освободим. Какво стана с него? Да, ние проучихме внимателно случая. Бил ли е нехаен? Не. Някакъв пропуск? Никакъв. Всички данъци ли са влезли в съкровищницата? Всеки сикъл злато и всеки литър пшенично пиво. Даниил обаче беше на друго мнение. А, Даниил, служил е добре на вавилонските царе, но... Твърде старе. Отан иска да каже, че не може да се разчита на него на тази възраст. Възгледите му са остарели. Освен това, е юдей. Ние сме толерантни към всички народи. Да, точно това имам предвид. Даниле, так му за тебе говорим. Прав беше. В Суза е станал бунт. Настояват за нов сатрап, който не краде от тях. Но господарю, сигурно... Достатъчно! Изпратих свои хора, на които вярвам. Данииле,
ти се отличаваш от тези мъже. Представи си само, ако си втори по власт. Може би да говорим с царя? Няма смисъл. Даниил го манипулира. Трябва да обвиним Даниил в нещо, което Дарий няма да подмине. Никой не го е правил досега. Досега. Събери хора да се поровят из законите. Все нещо е нарушил. Ти, разпитай търговци, служители, всеки, който е готов да го обвини. Увери го, че ще бъде щедро възнаграден. Прегледайте вавилонските летописи за някакъв скандал, в който може да е замесен. Не открихме нищо. Нищо? Не липсва и един сикъл. Всъщност, намесен ли е Даниил, корупцията и загубите намаляват. Продължавайте с търсенето. Никой няма да говори против него. Всички го обичат. И царят му вярва. Обикновено никой не слуша чуждестранните търговци, когато станат жертва на кражба. Но Даниил се застъпва за тях, проучва случая и кара виновника да върне откраднатото. Дори приятелите му са безупречни. Веднъж Навуходоносор забранил да се говори лошо за Бога им. Смята се, че този Йехова ги спасил от огнената пещ, когато не се поклонили на вавилонски бог. Юдеите не почитат други богове ли? Така изглежда. Май ни разреши проблема. Като? Отане? Каква е молбата ви? Царю, бъди жив до безпределни времена. Царството ти е могъщо, но обхваща най-различни народи. Вавилонци, египтяни, гърци и така нататък. Да, Отане, знам. Ти си законният владетел, но си чужденец и си нов тук. Хората трябва да се приспособят, иначе царството ще е нестабилно. Какво предлагаш? Висшите служители, управителите, сатрапите, висшите придворни служители и владетелите се съгласиха да бъде издадено постановление от царя и да се наложи забрана. Всеки, който в срок от 30 дни отправи молба към който и да било бог или човек, освен към тебе, да бъде хвърлен в ямата на лъвовете. Трябва да укротим хората. Виж какво стана в Суза. Сега, царю, издай това постановление и подпиши писмото, за да не бъде променено, както е според закона на мидийците и персийците. Който не може да бъде отменен. В империята ни царят невиждани мир и благоденствие. Неотдавнашното неподчинение в Суза и подобните действия на малки групи, крайно мислещи хора, целят да разклатят начина ни на живот. Начин на живот, от който няма да се откажем. В името на славната свобода, осигурена от империята, и като напомняне за нейното върховенство, аз, мидиецът Дарий, издавам следното постановление. Всеки, който в срок от 30 дни отправи молба към който и да било бог или човек, освен към царя, да бъде хвърлен в ямата на лъвовете.
Нали не отиваш да се молиш? Приятели. Познавате ме. Но и враговете ме познават. Моля се до прозореца всеки ден. По три пъти на ден. Дори само да оставя впечатлението, че правя компромис. Какво ще си помислят те? Че напълно си спрял да се молиш. Дори по-лошо, че съм продал поклонението си за живота си. Познавам Йехова. Ако се уповавам на Него, ще ме възнагради. Не знам как, но ще го направи. Молете се да запазя вярата си. Всички да я запазим, без значение какво ще стане. Имам нещо за тебе. Вечерята е готова. Йехова, чуй гласа ми, когато те призова. Прояви благоволение към мене и ми отговори. О, Йехова, ще търся лицето ти. Стани моя помощ. Не ме напускай и не ме изоставяй. О, Боже на моето спасение! Царю, бъди жив до безпределни времена. Не подписа ли забрана, според която всеки, който в срок от 30 дни отправи молба към който и да било бог или човек, освен към тебе, да бъде хвърлен в ямата на лъвовете? Така е, и това е според закона на медийците и персийците. Защо питате? Даниил, който е от юдейските изгнанници, не показа никакво уважение към тебе, нито към забраната, която ти подписа. Но се моли три пъти на ден на своя Бог. Даниил! Не
не е възможно. Сигурни ли сте? Дори не го отрича. Има ли свидетели? Ние петимата го видяхме, господарю. Все пак е възрастен. Разбира ли какво прави? Като виш служител, със сигурност знае какво значи да се подчинява на царя. Оставете ме. Да го задържим ли? Аз ще се погрижа. Даниил наистина трябва да бъде наказан. Ще го отстраня от поста му и ще го изгоня от града утре сутринта. Но... Всички ще разберат, че трябва да спазват законите. Законът обаче казва, че виновникът трябва да бъде хвърлен в ямата на лъвовете. Ясно ми е какво целите. Не ви ли е срам? Според закона на мидийците и персийците... Никоя забрана, нито постановление, които царят издаде, не могат да бъдат променяни. Искаме само царят да получи почита, която заслужава. Хвърлете го в ямата. Твоят Бог, на когото служиш постоянно, той ще те избави.
Отместете камъка. Данииле. Данииле. Царю, бъди жив до безпределни времена. Жив е! Извадете го! Моят Бог изпрати ангел и той затвори устата на лъвовете, така че те не ме нараниха, защото се оказах невинен пред него. А също и пред тебе, царю, не съм извършил никакво зло. Армения е моя. Даниил не се възползва от тях. Ще взема от конете им законницата и няколко за себе си. Добре, вземи Армения. Аз съм хвърлил око на Бактрия и скъпоценните и камъни. Трябва ли точно сега да си делите Данииловото царство? Проверете в задната стая. Какво значи това? Задържани сте за престъпления срещу цар Дарий. Царят нареди задържането на Даниил, не нашето. Той беше задържан. И сутринта го извадиха от ямата, без дръскотина. Не е възможно. Сигурно лъвовете са били нахранени. Или са болни. Били болни. Не били гладни. В ямата са семействата им. Да докажат твърденията си. Издавам заповед хората от всяка област на моето царство да треперят пред Бога на Даниил, защото той е живият Бог, който живее до безпределни времена. Неговото царство няма да бъде унищожено. Той спасява своите служители и извършва знамения и чудеса в небесата и на земята, понеже избави Даниил от лапите на лъвовете. Царят ли го е написал? Да, и го изпраща на всички. Много се притеснявахме. Беше ли те страх? Много. Но Йехова ни помага, когато се страхуваме. Тя ги е страх да се върнат в Йерусалим. Ефер. Още го обмисляме. А ти ще се върнеш ли? Царят позволява на всички да се върнат. Много бих искал. Но мисля, че е твърде късно за мене. Тогава и аз няма да се върна. О, не, не, не плачи. Ако отидеш, ще видиш един по-хубав град от този, който аз оставих. Ще видиш как се изпълняват пророчества. Ще видиш град пълен с поклонници на Йехова. И нов храм. Най-красивата сграда на земята.
Остани близо до Яхова и ще бъдеш благословен. За едно нещо моля, Яхова. Да живея в дома на Яхова през всичките дни на живота си. За да виждам колко приятен е Яхова. И да се възхищавам на неговия храм. Данииле, трябва да си почиваш. Данииле, ти, който си много обичан от Бога, изпратен съм при тебе. Не се страхувай, защото още от първия ден, когато насочи сърцето си да разбереш тези неща и се смири пред своя Бог, думите ти бяха чути. Дойдох, за да разбереш какво ще се случи с твоя народ в последните дни. Нямам повече сили и не ми остана дъх. О, ти, който си много обичан от Бога, мирът да бъде с тебе. Бъди силен. Бъди силен. Нека говори господарят ми, защото ме укрепи. Ще ти кажа онова, което е записано в книгата на истината. Ето, над Персия ще се издигнат трима царе и след тях четвъртия ще натрупа по-голямо богатство. Господарю мой, какво ще стане накрая? Щастлив е онзи, който чака търпеливо. Ти върви към своя край. Ще почиваш, но в края на дните ще станеш, за да получиш своето наследство.
Ако ядем, това ще е непочинение към нашия Бог. Боиш се от твоя Бог? Да. Този, който може да тълкува, е моят Бог Йехова. Знам, че той ще ми разкрие съня. Йехова много иска да задоволи нуждите на народа си. Познавам Йехова. Ако се уповавам на Него, ще ми възнагради. Не знам как, но ще го направи.